Днес на заседание на Общинския съвет в Разград бяха определени представители на общината на предстоящото годишно общо събрание на многопрофилната болница, в която общината има акционерно участие. След като кандидатът от БСП доктор Владимир Заимов си направи отвод, от ДПС предложиха представителите на общината да бъдат двама. Общинските съветници гласуваха Петър Василев от ГЕРБ и доктор Левент Апти от ДПС да представляват интересите на общината на предстоящото общо събрание на болницата. Те бяха упълномощени как да гласуват по отделните точки от дневния ред на събранието. На днешното заседание на Общинския съвет бяха приети годишните финансови отчети на две предприятия с 100% общинско участие – Диагностично-консултативен център 1 и Общински пазари.